жена. Сега слушай ме внимателно. Жена гадна. С нощи една жена как тебе му изрязах едно детско маваше, направо му пръснаха чеки си на покрива на един блок. Тежък нокаут, главата му е така. Сега, сега съм излял от район. Жена ми сна. Виж ми ръката, какво става от телевизика. Да, виждаш ли? Виждаш ли? Сега на нещо какво може следваш ход. Аз билета ми за Белград е платен. Слушай ме внимателно, жена гадна. Сега, аз влизам през Белград. Сръбската мафия му вкарва през гората с фалшиви документи, после си щаме. Влизам през софийските гангстери, дават ме едно крадено Audi S8 с номера крадени. Така, взимам каската си на Power Rangers, получена и сляма грозно. Идвам в Бургас, намирам тебе, Иван Христов и Дибелия, цялата ви организация, ще ви кача в багажника и ти ще влезеш в моето мафиотско кино, получена и сляма. Теб сега ще възнимам в гората как плачете за живота си и за молите като жени на всички шибани богове, бе жена. Сега ще разбереш ти каква грешка си направил, че помисли мафиота най-добрия гангстер, като помисли за Джони Браво анимационник. Хайде сега ще виж какво стане. Повече нищо няма ти говоря. Ти няма да може да свържиш с мен нито с никой мой контакт. Така, ти вече пари не искам от никой от вас. Вие ще бъдете с отрязани пръст. Ще ми оставя само и тия двата на мой да се останете джипчи някъде в Индия в Мумбай. Чули жена, край, плюс това станеш най-известният педерат в bonhub.com. Майка ти ще има. Сега вечер, това беше прекалено. Куче, ти се осмили на моята стена да се пазикаш с мен, ле. Маняк, бягай, че товарния влак идва. Дай.